уважаеми зрители, изключително ми е приятно, че след като години не бяхме се чували и виждали, Манойла Малеева е на другия край на Skype. Връзката, Манойла, къде те намираме? Сега съм в Швейцария, вкъщи съм. Браво. Сега, две са темите, по които искам да говорим с нея. Разбира се, едната е Джокович и скандалите около него. Другата е демокрацията в България, така да скажеш, тъй като тя беше преди години, няма да я забравя, беше сред учредителите на Да, България при онази страхотна атмосфера, заредена с толкова надежди в една от залите на Paradise Mall-а в столицата. При това обаче, само в резюме, да кажа за Манойла, ние подробно говорихме за ситуацията с Джокович, но последък в най-груби краски Джокович си призна за два негови сериозни гафа, че след като е бил с позитивен тест за COVID, той е дал интервю за френския вестник Екип, което е тежко нарушение на законите на самата Сърбия, което може да му доведе в Сърбия до затвор, след което при пристигнати в Австралия грешно е попълнил документа, като казва, че не е бил в друга държава преди Австралия, освен Сърбия, оказва, че е бил в Испания, където в Испания търсят документ, според който как е влязъл в Испания, след като не е вакциниран, и това е едно много тежко нарушение. И третата страна, която може да го вкара в затвора, е самата Австралия, тъй като за попълване на грешен документ, свързан с COVID-а при влизането, го грози затвор до една година. Днес излезе новината, че най-после имиграционният австралийски министър отново е анулирал неговата виза, така че има вероятност дори с въоръжени, тежко въоръжени гранични полицаи да бъде изведен от корта, но очаква се неговите адвокати наново да обжалват и това второ отнемане на визата и връщането му в Сърбия. Така че това е общо взето е фактологията. Оставам на теб, Манойла, да кажеш как си обясняваш всичко това и как ти гледаш на целият този случай, цялата тая драма с безспорно един гениален тенисист, какъвто е Джокович. Мене като цяло ме натъжава всичко това, което се случва, защото е поредния въпрос, по който ние сме отново разделени. Така или иначе, покрай COVID-кризата се получи едно много голямо разделение в обществото. Не коментирам кой е прав и кой е крив, но фактите са, че ужасно много се раздели целия свят и сега дори в тениса това се случва. За мен това е най-тъжното. От друга страна, какво да кажа, нали, аз като вас чета и следя медиите, разбирам всеки ден, нали, какво се случва, какво е развитието. Това, което мога да кажа също е от опит, че австралийците са много-много строги с техните закони и няма прошка. В смисъл, че се пазят много, те са остро в държава. И един анекдот мога да разкажа от моето първо пристигане на летището в Мелбърн. Трябва да съм била 15 годишна. И с майка, нали, слизаме от самолета и виждаме един голям надпис: ако носите храна, моля я изхвърлете. Аз го казвам така съвсем накратко, но беше доста строг надписа. А ние с майка носихме консерви с русенско варено в багажите си, защото нямахме пари тогава и каквото можехме да си добавиме като храна, пътувайки, си я носихме с нас. След известно време отиваме, нали, там за получаване на багажите, да минем паспортни контроли. Отново, нали, надпис: ако носите храна, трябва да се изхвърли. Ние все още ни дава сърце да изхвърлим и на третия надпис извадихме от куфарите всичко и изхвърлихме.
просто за да кажа, че сега и покрай пандемията виждаме, че австралийците се отнасят с много голяма строгост и дисциплина към влизащите в страната. Отново не коментирам дали е правилно или не, но това са техните закони и трябва да се спазват. От друга страна, има някои неща, които нали, не мога да разбера също в техните реакции и техните решения, нали, действия. Тази състезателка от Чехия, Вондрусова, която е влязла и в Австралия, играла е матч и след това и казват да напусне. Един вид я изгонват. Защо това се случва? Не съм видяла никакви коментари по медиите. Може би вие знаете нещо повече. Изключенията за влизане в Австралия не са дадени само на Джокович. Доколкото разбирам, има доста състезатели, които са поискали такова разрешение за влизане. Отново там цифрата варира 26-28, после видях 6 само. И според мен това, което се случва е, че от двете страни не знаем точно фактите. Добре, кажи ми, как е възможно Джокович да е допуснал такива гафове и да се оплете в такива лъжи първоначално, той и екипа му, неща, които са лесно проверими. Значи на 16-ти, ако е с положителна проба, след това снимки показват, че той е бил на няколко събития, което е абсолютно забранено. Така е. Ами, не знам. По всяка вероятност има неща, които не са казани, нали, не е казана истината. После, нали, в последствие трябва да се каже. Но не искам аз да съм съдник в такъв смисъл, че явно има допуснати грешки, явно има... нямаме цялата информация, това е сигурно. И от едната, и от другата страна. И сега... Джокович не може да бъде над закона. Ако австралийците по техните закони той е направил грешки, ще трябва да ги понесе. Да. Как ще коментираш казаното от Надал, който много дипломатично казва, ами има още въпроси, на които чакаме отговорите. От другата страна е Циципас, друг един балкански герой, четвърти в световната ранглиста, който казва, има едно малцинство играчи, които искат по техните правила да си правят кариерата, а ние, мнозинството, които трябва да спазваме правилата, изглеждаме като идиоти, прекарани, така да се каже. Ами, може би те знаят повече от нас, тъй като живеят в, нали, целогодишно в този балон на световния тенис. Какво да кажа? Това са едни много големи звезди на световно ниво и самия Джокович, нали, за който имам много голямо уважение за всичко, което е направил до сега на корта. Но, отново казвам, не могат да бъдат над законите. И това е, което може би ще видим. Не знам, нямам идея. Не ми се вярва, нали, полиция да изкара Джокович от Австралия, но може би не сме видели всичко. Ти понеже каза една доста такава пократителна история, когато сте нямали пари с майка ти и сте отишли за първ път в Австралия, но кажи ми парите как променят, защото ти според мен си първият български спортист милионер и то напълно заслужено изкарал своя милион, първи милион, пак и не само първия милион. И какъв ти е въпроса? Въпросът ми е как парите променят човек? Човек може да се промени от много неща, не само от пари, но може и да си остане
нали, така както е възпитан и с ценностите, които има. В днешно време, наистина, чрез социалните мрежи, чрез въобще целия достъп до тези звезди, така стават много известни, много популярни. Все пак Джокович в своята Сърбия е един от героите, въпреки че никак не харесах изказванията на майка му и на баща му, които са наистина малко прекалени, когато говорят за Спартак и за Господ. Но от друга страна, Джокович е направил също много хубави неща, има фондация, нали, раздава се също и за другите, което много тенисисти правят. Така че парите могат да ни променят, могат и да ни... можем и да си останем така, както сме расли и възпитани. Няма да забравя, правихме едно интервю с теб преди, може би, повече от 20 години в тогавашния Шератон, където те питах какво значи да си милионер и да имаш пари, да си купиш каквото поискаш. Няма да забравя, то ти каза, чувството е като излезеш, да знаеш, че можеш да си купиш, не знам защо го даде примера, килограм, два или три домати. Аз тогава те допълних килограм, два или три злато в същото време. Няма проблем. Не си спомням, но наистина за мен парите са били до толкова важни, доколкото да имаме удобство за нещо по-лесно в живота. Но парите за мен бяха това, че спряхме да пътуваме с автобуси из цяла Америка, можехме да си позволим да си купим самолетни билети, можехме да си позволим да не сме в хотели с хлебарки, а в някакъв, нали, по-нормален хотел по състезанията. Това позволиха на моите сестри да започнат да пътуват, да участват и те по състезание. Така че това е, за това са били важни за мен парите. Сега да минем към другата тема, учредяването на Да, България. Минаха сумата години от тогава. Как ти изглежда България и особено дясна България погледа от Швейцария? Благодаря ви за това, че очаквахме. България в момента със сигурност върви към промяна и се радвам, че аз съм участвала в учредяването на Да, България и в пробиването на пътя към нещо по-нормално. И аз не знам как да го нареча, нещо, за което много българи мечтаят, нали, да имаме по-управена държава, с по-малко корупция. Така че проправихме пътя. Това правителство, което е в момента, нали, коалиционно, не знаем, не е перфектното, със сигурност, но може да започне някакви промяни. Борисов го няма, така че това е едно нещо, срещу което доста се борихме. Надявам се, че Гешев няма да бъде фактор, или поне неговата особа, след известно време. Разбрах вчера, че Цацаров е решил да си подава оставка. Но погледнато от по-позитивна страна, имаме министри, които могат да свършат много хубава работа. От Да, България, министрите Надежда Йорданова в Министерството на правосъдието и Божидар Божанов в електронното управление. Това са хора, които наистина могат да направят много големи промени бързо. И в коалицията Демократична България имаме и Борислав Сандов като министър на
околна среда и не знам точно как. И водите. Как се... Да, така че и той също е човек, който може да направи хубави неща. Така че да, битките не бяха лесни, натрупа си доста умора, но в крайна сметка имаме лъч светлина. Какъв съвет би дала на новите управляващи? Не защото сме докарани със средства. Какъв съвет? Да бъдат много честни с избирателите си. И въобще с съгражданите си. Сънародници, да. Да, съграждани са народници, българите са наистина по цял свят. Да бъдат честни. Но се иска сила. Опитвам се и аз това да внушавам на някои хора. Бъдете честни, не се водете от някакви комплексирани анонимни тролове в интернет. Мислете за онези стотици хиляди интелигентни и свестни хора, които очакват от вас честност и откритост. Поне така се опитам да им казвам на тия хора от сегашната повърховете на сегашната власт. Надявам се да чуват. Добре. Ти как си накрая? Аз съм добре. Годината не беше лесна с COVID ситуацията, с всичките избори. Сега съм си вкъщи и тези дни ходя на ски. О, браво! Скоро в България ще идваш ли? По всяка вероятност към края на месеца, да. Браво! Често пътувам, често съм в България, така че да. Може и да се видим скоро. Ясно. Добре. Хубаво. Уважаеми зрители, това беше Мануела Малеева от нейния дом в Швейцария. Не може да си представите каква история има на времето, когато една от първите големи победи в Япония. Тя спечели един турнир и между многото подаръци и връчиха един голям такъв с формата на ключ за кола, книжен подарък, което в хотела тя после ми казва, че е било срещу този картон. Във всяко едно представителство на една японска фирма може да си вземе без пари каквато иска кола. Та взеха, тогава беше още преди 10 ноември, та беше проблем, не беше разрешен вноса на западни коли, та трябваше Андрей Луканов лека му пръст тогава, по втория начин да разрешава. Та взеха тая кола от Виена, та майка Юлия Бербен, сумати години, я караше. Такива дивоти имаше в соца, какво да правим. Имаше, разбира се, и много добри и положителни неща. Така че, Мануела, помниш го тази история? Помниш поне? Историята за колата, да. Ние тази кола я карахме много години. Аз се научих на нея да карам. Сега чувам нещо за Андрей Луканов. Аз нямам спомени за това. Аз доколко знам, той уреди по втория начин, така да се каже, да бъде внесена колата, защото официално не беше разрешено западни коли да се внасят. Поне за простолюдието става дума. Да. Трябва да питам майката за това. Наистина нямам спомени. Аз тогава, те са ни пазили от всичко, от всички тези проблеми. Ясно. Добре. Окей. Уважаеми зрители, ще чакаме, като дойде Мануела, вече да може тук да говорим с нея в студиото. Уважаеми зрители, в миналото предаване ви показахме документални кадри, заснети от Асен Орданов от Бивол. Той през лятото се е разхождал из имота в Синеморец на Емилиан Гебрев. Интересно е, че е заснел кадрите през лятото. Държал ги е няколко месеца без да ги излъчва и в края на миналата година ги излъчи. Браво на Асен, че се е разхождал. Казахме и в миналото предаване, за мен поне непонятно. Защо не се е допитал до господин Гебрев относно този басейн, който е обект на неговото възмущение от екологична гледна точка. Ето го басейна наблизко до морето. Ние ви обещахме да ви покажем документите за строежа на този басейн. Господин Гебрев изпълни
Обещанието си донесе документа, който чета дословно разрешение за строеж от 11.1.2011 година. Собственик име Христо Емилянов Гебрев, ЕГН Еди Коеси. Това е сина на господин Гебрев. Адрес Еди Коеси, въздължител Христо Емилянов Гебрев. За обект басейн и беседка, адрес на, на обекта си, не море, УПИ, Еди Коеси, всичко. Представени проекти на основание Еди, кой се архитектура, конструкция, геодезия, електро, ВК, представени документи и условия по на основание на член 144, член Еди, кой си скица, виза, заявление, документ за собственост и така нататък, всички необходими неща. И накрая всичко това е подписано от главния архитект, архитект Д. Алексиев. Става дума за документ, официален документ, издаден от община Царево. Онова, което трябва да кажем, че господин Гебрев има още доста какво да каже по темата. Първото, което помоли да съобщим, че само малко да се оправи времето да се топли, през пролета господин Гебрев премахва този басейн, това веднъж. Втори път никаква скала, никакви камъни, нищо не е променено от към място, където е направен басейн, просто в скалите е сложена тази пластмасова конструкция, и по никакъв начин не са разрушени скали, каза господин Гебрев. Той има още нещо, което иска да направи за хората, които са там в този залив. Иска да направи един подарък на стойност няколко милиона лева, но това е тема на друг разговор. Така че басейна след някой друг месец вече няма да го има, каза господин Гебрев, след като това е един от големите проблеми на Черноморското ни крайбрежие.